Здравейте, приятели! Днес ще ви представя една тема кактуси. Благодарение на текстил ние направихме този книгоразделител, който има двустранна визия, отпред и отзад има кактуси. Допълнително към него изработихме тази подвързия за книга, която е подходяща и за бележник, както и за тетрадка, имаща формат А5. Отварям вътрешната част, за да ви покажа, че тук заложихме на комбинацията оранжево-зелено, за да можем да подчертаем именно красотата на кактусите от двете страни. Затварянето на подвързията става много удобно, благодарение на ластичето. Тук има вграден разделител за страничките, благодарение на който никога няма да забравите докъде сте стигнали. Но ако държите все пак да имате комбинация на двата артикула, можете спокойно да се възползвате от решението на този книгоразделител. В случай, че идеята е да направите подарък на ваша близка или любима жена, бихте могли да надградите с този ключодържател сърце, при който отново са използвани същите материали за декорация и идеята на удобството при ползване на ключодържател е, че когато го поставите в чантата, благодарение на формата, която има, лесно ще откривате своите ключове. Няма как да минем без конкретно пожелание за празника. Поради тази причина към темата с кактуси ние направихме и картичка, която е плик и вътре може да се надпише на подвижна вложка пожеланието към рожденничката или към жената, която има конкретен празник. Ето на това бяло картонче написвате пожеланието. Ако решите да се възползвате от вариант на плик за пари, тук зад мястото с пожеланието можете да сложите паричната сума. Затваря се по този начин и отдолу се връзва с панделка. Като идея за декорация на дома, а също така и като мил жест на внимание, можете да направите и едно подаръче, което да е плетено кактусче. Дали с този вариант или с този вариант на оформление, няма никакво значение, за това защото и в двата случая картичката е напълно допълваща. Отново подчертавам как тук сме съобразили зеления цвят при кактуса, който фигурира при ключодържателя, при подвързията, и топлото оранжево, което сме използвали тук във вътрешната част на подплатата на самата подвързия за книга. Искрено се надяваме, че с тази наша идея сме доставили радост за сетивата ви и отново сме успели да предоставим оригинални и интересни идеи за подаръци на жена. Благодаря ви за вниманието и по традиция ще ви кажа: до нови срещи!